Заместник, началникът на отбраната генерал-майор Нейко Ненов получи инсулт в Петък, и е в тежко състояние. Въпреки това, лекарите от военномедицинска академия са успели да го стабилизират. Заместник началникът на отбраната генерал-майор Нейко Ненов бе прият с инсулт във Военно-медицинска академия, но освен това лекарите открили опасен тумор в главата му. Налага се операция чрез отваряне на черепа. В Германия може да го оперират без тази тежка процедура с кибернож. Там операцията ще струва близо 40 000 евро, за това в пехотата смятат да открият сметка за дарения. Желаящите да помогнат могат да го направят в урна, която се намира в административната сграда на община Карлово на адрес улица Петко Събев номер 1 или по банкова сметка. Генерал-майор Ненов получи инсулта след като комисията на Евтим Костадинов миналия четвъртък вечерта оповести досието му в държавна сигурност. Според някои медии на генерала му е дошла в повече и възта, че е избран за шеф на комисията, която ще решава хиляди военни съдби заради ранното пенсиониране. Генерал Неконенов е обичан от колегите си военнослужащи. По техни думи, като командир на сухопътните войски е бил принципен и честен началник. Започнал е службата си като лейтенант в един от най-тежките гарнизони на турската граница Болярово.